И здравейте, хора. Ти ще правиш онова с... Да, те сега ще ни виждат и нас. Ето, направил съм специално приложение, къде ни виждат и нас. Чакай. Аз това приложение мога да си го изтегля. Да, можеш. Затова ли ти има камерата такова? Ники ще бъл. Как се казва? М, напиши голямо М. Ето, М. И здравейте, хора. Аз съм Ники и днеска ще търсиме при един мой приятел духове. Кой е? Някакви снимките? И да, хора. Ама, чакай аз как да обърна камерата. Стой сега, стой. Чакай, спри това видео, бе. Ей, за това видео. Не го подни! Мокни. Така. Как да обърна тази камера, с която снимаме са? И хора, продължих видеото, така че нека да търсим духовете. Това улавя и скрити хора и такова духове, да знаете. Това улавя и скрити такова, и скрити хора и скрити духове. Значи, ами да, хора. За духове. Айде, не чуме. Стой, само да преобърнем камерата. Така. Вие вече се вижда и залеза, аз не мога да виждам без... Ей, хора. Ей, хора, ние забрахме руни, знаете ли? Забрахме руни, хора. Какво трябва да правим? Говори на камерата. Ей, хора. Идва една голф двойка. Идва една голф двойка. Това съм аз сега, къде ме засича. Това засича и хора. Ето. Ама обърни камерата, де. Ето. Ей, хора, и тук има. Навсякъде са обградени от духа сме. И да, хора. Да. Ай, Ники, за духове. Ама, ако видите, хора, моля ви се, не виждате, просто не забелязвайте регистрационния им номер на колата им, защото моля ви много, не знам как да обработвам, направил съм някакви настройки само. Как да обработвам. Да, и съм направил едни настройки, където аз си обработвам, да знаете. Не където аз, а където такова автоматично си обработва видеята. Да. И сега отиваме в гората. Да, в гората отиваме. Така. Ето има и едни трактори. Тук показах номера на тия коли. Слушайте, хора, там сега къде отиваме имаше едни канибали. Си едно нормално приложение. Що? Хора, ние където отиваме са и имало едни канибали. Знаете ли? Имаше едни канибали. Марти се опраше обувката. Това е него, където го засичат. Марти сега се пази от камерата, защото снимам. И не си снимай само краката. Ако може. Добре. Сега ако обърна камерата, ще ме види. И хора, ние сега тръгваме при канибалите. Стой, бе! Абе, хора, вие не помислихте ли за оръжие? Трябва ни оръжие, ама нямаме никакви оръжия. Тук навлизаме в хръстеляци, хора. Абе, преси си, сега даваме на YouTube да го обработва това видео, че е толкова дълго и не пише видеото е дълго, не може да се обработи. Какво става, бе, Марти?
Да, влизаме надолу в гората. Сега хора влизаме надолу в гората. Има кон. Да, хора има кон, затова трябва да внимаваме. Мен сам е студен. Абе! Точно на батко му конете. Ама, абе! Хора, слушайте. Хора, спирам видеото и ще си вземе едно яки, да знаете. Ето го баткото на Марти, хора. Това не е батко, бе. Кой е, бе? Това. Ами кой е? Ами кой ти е, бе? Си луд. Кой? Батко ми няма такъв трактор, бе. Не видя, че беше старец, бе. А, да, верно. Хора, извинявам се за нещата. Сега спирам видеото. На нас ще ни отнеме 1 минута да отидем да вкъщи, а на вас 1 секунда. И хора, вземах си якито, сега ще стопирам пак видеото. За мен ще ми отнеме около 5-6 минутки, ама за вас 1-2 секунди. Ще стопирам видеото. Отивам на една гора, където ще снимаме да... Стойте, хора. Какво ще ловим? Чакай, духове дали? Ама на къде? Мамо, ние се разходиме. Там. И хора, така пускам клипче, точно не пристигнах, мама. Сега го стопирам и край. Не край на видеото, просто отивам до онова и пускам клипчето. Ай, чао от мен! И хора, пристигнахме. И моят приятел снимах клипче, в момента снимаме едни и същи клипчета, ние търсиме духове, но обаче и той снима за това клипче. Снимам ли? Да. Марти за неговия канал снима, аз за моя канал. Така че изтеглих си ново, което е добро приложение. Но обаче не можете да видите къде отиваме. Ние сме в гората, само да ви покажем. Стойте. Не сме в гората. Да, не сме баш в гората. Той е имало и за сменяне на камерата. Мислех, че не трябва само да сменя, само да смениш на там. Сега ние на къде ще отиваме, Марти? Как на пътя, бе? Хора, стойте, че не стана. Да, и хора, дайте по един лайк, защото аз много се стараем и обработвам видеото, но много се стараем да имам такива хубави, да е реално видеото, да имате хубави. Все едно е баш реално, то е реално, но обаче да ви е по-добра гледката. Да ви е по-добро, все едно играете игра и да ви е много добра графиката. И Я? Спокойно, няма нищо. Хора, ето какво е намерил. Ама чакай, то няма нищо. И хора... Ама чакай, бе, ние на тука ли, бе? На фурната, че да видиме... Каква фурна, бе? На пекарница. И къде е тази пекарница? На нея има номера предлагане. Да, бе! Има сатанинския знак. Ама ти се бавиш, аз ти казвам. Ники, я пусни това да търсим вече. Сниго! Ето аз съм го... Ама, тук ли се пуска, бе? Да. О, хора, мен ми удари на... хора. Мен ми удари на жълто, ей. На къде е, хора? Ники, я... Виждаме това за места, виж. Не, то не удра такива. Я пази, сега пак. Я пак. Я това. Не удра не удра. Тук има духове, хора. Хора, неща. Да търсим. Аз ще обърна камерата, за да ви е по-добре. Айде, хора. Ето, стойте. Пак ми удари на жълто, хора. Къде, бе?
Сега на зелено. Хора, ето ние сме на тази улица. Удрени на жълто. Почти червено. Свето, дойдете тук. Стой, дай назад. Ето на тук виж. Ето тук има една изоставена къща. Влези, бе. Хора, това почна. Ако мига всичкото това, какво става? Хора, какво става, бе? Я дай. Това тук беше. Че? Бе, брат ми, влизай. Сега, ако светне на червено, Хора. какво става нещо? Да бягаме. Пуша! Хора! Следвани! Хора! Пак следна! Стига! Спори! Хора! Избягахме. Жълто! Да видя, бе, детето. Хора! На червено! Боже, да. Направо, хора, вие го видяхте? Пак на жълто. Пуши червено. Мамка му! Червено беше. Брат, спри да бягаш. Жълто. Не, хора. Жълто пак. Беше на зелено, сега жълто. Оранжево. Червено. Брат, почна червено. Удари ми червеното, хора. Това не е добре. Хора, това не е добре, не трябва да си забъркваме. Удари ни червеното. Зелено, синьо и зелено. Хора, това изобщо не е добре. Зад нас. Почти червено. Ето зад нас да видите. Почти червено. Удари на жълто и то много бързо. Дори не успя да ме битне. Червено! Хора! Дай! Почакай, мига! Снимайте ти! Това ни следва, хора! Аз мисля, тук е видеото. Абонирайте се за канала. Дайте лайк. Почти червено! Хора, тъй като стана много лоша работата, това взе, че ни преследва. Ники, ама чуй са. Това като го пусна, ако натисна сами... Почти червено, брат. Да. Пак уже... Как да натисна, че да имаме ето това, като на тебе? Тук трябва да снимаш видео. Тук, ако искаш да снимаш видео и най-долното. Най-долу. Не това, защото само снимаш. Ето. Пак червено. Ударни червено, хора. Това. Удар червеното. Това не спира. Жълто, хора. Искам да кача клипче. Дай да ти го кажа. Почти червено. Хора, не трябва да бягаме. Дай. Хора... Това ли? Да, Ама... Това ме първо клипче. Ще ходим с Ники да търсим духове. Сега ще се върнем, докато стигнем на място. Брат, почти червено. Хора, ще имаме да търсим духове. Малко ще ходим.
Ники, айде пак. Какво? Айде пак да ходим. Да ходим там. Да. Хора, моят приятел ме предизвиква да отида. Ето, почна да мига. Хора, червено. Брат, мига. Ела бързо да снимаш. Не мога. Брат. Иди, давайте хора. Ето бе, мене. Хора, този детектор поводя, хора. Честно ви казваме, това не е лъжа. Казваме ви. Това го изтеглихме про, знаете ли? Това приложение го изтеглихме про, казвам ви. Нали? Платено беше това приложение. Да, ето и моят приятел потвърдява, че беше платено. Да знаете, хора, не ви лъжем, обеща. Ние не бихме ви излага. Ето пак. Пак не беше. Духа ни преследва силно, хора. Да, хора, духа ни преследва. Затова оставам още да снимам, че кой знае какво ще се случи. Искам да ловим абсолютно всички кадри в момента, затова завъртам ето пак. Ама това не провлява зад мен. Зад прозорца има ли нещо? О, хора, видяхте ли това зад прозорца? И хора, аз мислям да отидем, как моят приятел ме предизвика пак, но обаче влизаме в гората навътре. Искаш ли? Мале хора, това е стресиращо. Ужас. Хора, гасим клипчето за малко, не го спирам. Просто ще направим такова, че да спрем клипчето и сега пак ще ви го пуснем. След много часове моят приятел си купи и той пак светка червено. Моят приятел и той си купи такова това приложението, което аз имам, но обаче това дух ми преследва, това приложение, кажи, че е 106 лева. Не знаете ли как се жертваме? Плакали сме пред нашите родители. Не сме плакали, ама толкова много им сме се молили, просто загасвам това, че направо почва да ме... Ето и моят приятел. И здравейте, хора, днеска ще правим клипче за духове. Стой. Чай, знам. Ето така. И напред. Ето така. Така. И днеска... Какво правиш, моят приятел? Падна от стола. И отиваме за духове. Да, за духа. Ей, можеш да си смениш камерата? Ето тук да тя виждам напред, ето. И сега можеш да снимаш. И да. Да вижда напред. Отиваме, хора. Хора, просто... Много не е страх. Не е страх, верно. Не е страх много, но обаче това беше стресиращо. А моят приятел трябва да се разбереме по пътя с него къде ще трябва да отиваме. Да, защото знаме едни места, които са много. Ама, хора, вижте сега, и моят приятел си изтегли, беше 107 лева, това тъпо приложение, където е истина. Сега. Тръгваме натам, но обаче трябва да се разберем. Брат, влизаме навътре в гората, нали? Да. Добре. Сега е 7 часа и 53 минути, нали? В 8:20-15 мисля да спрем видеото, защото почва да става тъмно, а ние сме сами тук, нали? Да. Ето. Сме от... Няма никой, ето, вижте. Няма никой около нас, освен ние. Много сме далече от нашите къщи. Километра усипам. Пак удари червено, пак удари, ето тук червено, хора. Още една червено. Трябва да се отдалечиме, хора. Това ни преследва. Гасим приложението, не ми пука вече. Казвам ви, така. Брат, гаси приложението, моля те, че... Дома да го гаса. Аз съм го гасил, ето. И моя го гасен, така. Ето, хора, едно и също приложение има. Вижте, хора, ето, едно и също приложение, само да ви покажем. Ето, стойте. Ето.
Ето едно също приложение. е също приложение. Просто Искам много лайк, събере 1000 абонати, сега имам 2, защото преди малко се направих канала и съм да качим. вие знаете преди колко ден си направих канал. Мисля, че преди 2 или един или преди 2 дена. Да. Така че ето сега къде сме, хора. Абонирайте се за него, Абонирайте се и за мене, моля ви се. Стараем се много за тези хубави... може би, ако вие смятате, че са хубави това революцията ни на телефона и хубавите снимки, които правим, в момента къде снимам, ще е хубаво, мисля, че много се стараем да правим тия видеа. Просто по 5 часа на ден, нали, ютуба не обработва всичко и по 5 часа на ден ги правим тия работи. Демек той 5 часа, аз ако снимам дълги видеа, поне 10 часа. Казвам ви. Просто... добре, не 10 часа, 3 часа на дълги видеа. Ето, объркахме пътеката. Ела бе натамо няма отиваме вече. Клонете! Брат, където... Подгони коня. Па големия ли? Пак удари. Големия не, ама малкия. Не натам, че удра силно. Виж сега и тук удра силно. На мен кой ми включва приложението, хора? Сега си го включих вече сам. Пак ми удра на жълто. То се включва автоматично, ако усети нещо. Знаете ли? Ето го то. Ударно пак на... не, хора. Хора, не трябва да се забъркваме тия работи. Който е прав, всички дайте по един лайк. Ние умираме от страх тук, че да ви направим кефа на нас. Изследваме старите времена, където е имало много неща. За Брегово, ела, да ти кажа нещо, брат, ела. Хора, знаете ли, че при мен се е мърдала, нали, съм имал джойстик на PlayStation 4 и ми се е мърдала така копчетата, нали, знаете. И също стола ми се е мърдала така. Примерно седно някой сяда през нощи. Хора, Там се хвърли. Хора, там се хвърли нещо. Там. Хора, не трябва да бягаме, казвам ти. Пускам това. При мен ми удра на... Майко, хора. Я се удаличи. Може да убия на червено. Не. Брат, спри, брат, спри. Брат, как го е червено? При мен е червено, хора. Усили? Хора, при мен е червено и то мига. Ако мига, почва да се засилва към нас. Не тръгвай, брат, не тръгвай. Сега не мига при мен. Ако отида на червено, бягам. Няма да бягаме. Седиме и леко се отдалечаваме. Хора, трябва да се отдалечаваме. Не страх. Аз съм мъж. Той аз съм мъж, ама... Ники? Ако мига, почва да се засилва към теб, но ако е червено и почне да мига, значи иска да те убие, ако е червено и почва да мига. Но не бягаме. Бягаме. Брат? Да, няма да бягам. Вие лудили. Това си светно. Чай, то ми съди. Не бяга да... Почва да бягам. Мотовите към нас, Не знаеме кой ни следва, просто... Мен ми духа... Хора, не исках да нарежа го кажем това. Аз не говорим глупости, просто мен
Мене, ето на това ми беше почти на червено. На мен беше много пъти. Вие хора ще го видите като изгледате клипа. Да, наистина, не ви лъжаме. Оф, направо да си плюем пак. Види! Брат, свет... не, като свет, червено ли светкаше? Да! Брат, червено и мига. Да! Хора, не. Какво ми става за нас? Хора. О, не. Хора. Чеп. Хора. Няма сръбиче. Няма ходим вече там. Оранжево. Хора, няма ходим вече там, казвам ви. Да, там е после. Аз правя с приложение, като виждате. Да, това е страшно. Ето имам и да говорим с тях, но не бихме искали да говорим с тях. Хора, обещаваме ми, че утре ще направим клип, който говорим с духове. Може утре... Не знам дали ще е утре, но може и да направим, защото ние не знаем английски. Малко ще втори клас. Той е трети, Аз съм трети и той е втори. Аз съм на 8, той е на 9. Тази Да. година ще прави той. Аз 9, а той 10. Хора, На мен ми става лошо вече от и на тичане. мен аз викам да спрем с тия видеа вече. Не да ги спираме изцяло, просто да спрем с тия неща. Но ще има и такива епизоди, спокойно. Ще има и такива епизоди. Спокойно, хора. Ще правим още епизоди на Търсиме духове. Да. Това клипче, ако събере 1500 лайка, правим ново клипче Не, за бе, 1500. не искай от тях, тук. Това клипче, ако събере, задължително трябва да събере 300 лайка. При 300 лайка, Аз събирам... не. Чуйте, хора, махни. хора, той си казва неговото, аз моето. Хора, Ако това видео събере поне 800 лайка, правим ново видео. Добре, не 800, ако събере 300 лайка това, правим ново видео. Казвам ви, моля ви си искам 300 лайка. Не, 300 лайка просто са доста и надявам се да ги събереме, но обаче ще трябва да отиваме пак на гората. Тая гора. А в тази гора направо, ама то път ще влезнем мушки в тази гора. Ние днеска не влезахме, днеска правихме по една стара къща, ама не влезахме в нея отвънка. И бяхме на пътя. И хора, мислям да приключим с това видео. Абонирайте се, поне 100 абоната да имам. Те първо започвам с ютубърството. Нормално, че няма да имам и един абонат. Просто, хора, трябва да дадете по един лайк задължително и да се абонирате. Моля ви, цъкнете камбанката силно и цъкнете и лайковете силно. И ако събере това, съгласен ли си ви са? Казвам вече за моето видео. Хора, ако събере това видео поне 400 лайка, моля ви се, не 300, 400 лайка, отиваме пак в гората. Не в гората, ние сме били в улиците са и до една изоставена къща, само че не сме влизали вътре. Но ако направим 400 лайка, влизаме в изоставената къща или отиваме в гората. Не, едно от двете. Ще направим едно видео. Пишете долу в коментарите. Да. Не, моите коментари не знам, защо не са отключени. Просто ако събере това 400 лайка, или отиваме в изоставената къща, или отиваме в гората. Мисля, че ще е по-добре в гората, защото там всичко може да ви убие. И хора, трябва да приключвам с това видео.
А от мен чао, хора! След сега тук да направя неща.